Нагоре на 10 км е резало. Я виж кой е там под голямата. Да. То на бикови място. Ти само забележи колко голяма смокиня има. Искаш ли да разкажеш нещо интересно за този фар? Значи 1903 година, въстанието. Тук има едно убийство на руския консул в Битоля. И да, като почва въстанието. И руснаците пращат една ескадра от 7, 8 или 9 кораба, които почват с прожектори да се насочва към нашия бряг тук. И тогава избухва въстанието тук и нашите въстаници идват и този фар го взривяват. Обаче повода ескадрата да дойде убийство на руския консул в Битоля. Я да видим тук как е надолу.